Поредния клип, който трябва да чета отново малумни коментари. Почвам. Сега. Къде беше? Какво беше ти, бе? Някакво чудовище са така. И почвам! Го. Намерихме го. Май не беше ти. Бърках и побахте нещастни. Тук май беше. Когато ни преди малко... И почваме клипа! Тихо. Ето, намерихме ги. Явно трябва да чета още един момент коментар, който започва без главна буква. Почваме. Що за клип само да дразниш хората? Простак. До тук много умно. Прави си профили, за да дизлайкваш клиповете на хората. Жалкар, наебан, кур, идиот, мразник, да ти еба майката. Стига ли това? Не. Сега, още един момент коментар, който сигурно ще намерим 1 милион грешки в него. Вие сте гадняри, щом дразните човека, че не си дали просто се ебавате. Ебаваме се. Ама ти дойде в моя канал и си правиш някакви профили, нето и ти го написах на базик. И въобще, ако снимаш за кеф, що въобще се интересуваш дали клиповете ти имат лайкове или дизлайкове. В смисъл... Ти какво си мислиш, че 24/7 седи си правя акаунти като някакъв лигофрен да ти дизлайквам нещата? Цигански език там сарказъм не разбирате. Нищо. Това е доста тъжно и жалко, Дарк. Жалко е ако седна да игра 24/7 на Майнкрафт. Може би ако почнеш да снимаш на игри и да подкрепяш хората, ще стане по-добре, ама ти се знаеш. Кой да подкрепям? Майнкрафт ютубърите. Не тези дето снимат на компютър, поне на тях по-стабилен FPS. Тук когда не получиш дизлайк като Майнкрафт клипа ти, например, играеш 10 минути и от тези 10 минути 9 са с 10 FPS. То ти явно FPS-а не разбираш, какво е така, че въобще колко трябва да си тъп да си своя снимка на Пикачу. Това е отделно. Яката хейтърка БГ. Ако щеш ме прати цели там сигурно деца си просила на всички съб за съб, да ги викнат да ми... къде ми е заминал стима? Че аз съм се загубил стима, сега как да вляза? Ще отделя въпрос. Още един момент коментар, който започва без главна буква. Защо въобще ме карате да ви четат апанарщините? Ако не се спре с тия дизлайкове на всички хора, ще ти хакна... Ще ти хакна, че... Че да не можеш да си правиш акаунти без базик. Няма да мога да се правя акаунти. Без базик. Плаших се. Сигурно всеки ден интернета по 5 пъти ме спираш, нали? Тук БГ. Що всички ти? Беги. Балю, ще някой. Това е окей. Да, сега да разкрием ромската само личност.
тия, които са подиграем как пишат. Разбираемо защо пишете така, вие колко ли на училище ходите, ама. Отделен въпрос. Боленита ми се задейства. Няма пуча, гледам, че много плаши. Няма мога спя цяла нощ. Ти наясно ли си с това? Да видим контента. MLG контент. Майнприкс най-накрая намерих българин. 217 гледания. Как ти играеш 18 минути? Аре, мама, че сигурно пак у нас ма фудва там, ако въобще знаеш кой е фуд. Да видим тук. Стъмпление в FPS. A few moments later. 10 FPS. Добре. Ако сега ще ти кажа, че таблета ти букуките ще кажеш, че лагва от програмата. Нямаш ли $5 за да си купиш програмата, ако решаваш да станеш някакъв ютубър, например? На Майнкрафт. Тук ще разберем къде има повече така неща. Да, виждам колко е интересно. Ух бе! Това много оръжие. Може би. Какъв умен въпрос? Що ми фърля оръжие? Вау. Тук има някой с MLG, не както нейния таблет. Вау! Дори аз, колкото там съм играл Майнкрафт, не ги бия с ръка, ама. Да. Това е ясно. На! И тук съм се регистрирала само в този сервер. Ми пука. Което е невероятно. Пак не ми пука. Обаче трябва малко да фикснат бъговете. Ако няма... Да, какво? Бъговете, вероятно. Обаче трябва малко да фикснат бъговете. Да пикнат бъговете. Пише се фикснат бъговете. Трябва да се каже фикснат бъговете, не пикнат бъговете, ама... Ако няма бъгове, това ще е много хубав сервер. Нали? Те сега са в бъг, обаче... Той ти ако не снимаш с 10 FPS, ще да някой да го подиграва. Логика 2016. Сега, да гледаме тук. Не, отчекчавам се просто като гледам Майнкрафт, защо въобще гледам? Гледам тук как някой човек играе с 10 FPS Майнкрафт в момента. Защото някой да прави. Виждаме просто уникалния 10 FPS. И аз съм го дизлайкнал, бе. Сигурно тези 3 профила, дето там са дизлайкнали само аз, нали? Аз 24/7 се занимавам да ти дизлайквам клиповете. Да видим най-добрия тук, къде беше? Кой само прави профили и дизлайква? Може би на хора, просто някои хора не са ти харесвали клипа и са го дизлайкнали, ама. Това е твърде умно за теб, за да го помислиш. И тук БГ. Някой друг да намерим. И тук някакъв БГ. Къде? Има ли още някой БГ? Ми обичам те. Обърнала ли са рибата? Симона? И аз. Ще ги коментира. Какво? Който дизлайква е путка. Можеш ли да участвам, Еми? Вау! Пича се пише БГ, но всъщност пише по-грамотно и пак е забрал да сложи точка. Поне да пише някакво D или XDDD, за да ми сложи точка, ама твърде умно за вас. Плюс лайк, втори лайк. Може и да участвам. О, тук включихме някои от думичките на Илянчо. О, чакай се. Защо не казваш
на няколко думи и след това интрото малко по-готино е. Воля! Какво само лежа? Ока, после ще ти обясня. С какво снимаш? Тодор 500. Тодор. Да. Аз скрин рекорд. Сигурно безплатно са то, нали, много скъпо. Там $5, за да си купиш една програма да снимаш, е твърде скъпо. Или един таблет за 300-400 лева. Ма те са... Жалкачите, не Балканите. Фу! Тук да видим. Пак трябва да чета. Откъде се появи ти? Дайте ми сега само да ти кажа. Балканите си правят профили, за да дизлайкват клиповете на хората. Аз видях твоите клипове и там само се подиграваш на един човек. Всъщност бяха на двама, ама сега вече са на трима. Ако правиш, нямаш личен живот. Ще ми кажи, че нямам личен живот. Аз да не седя 24/7 да си играя на таблета на Майнкрафт, смисъл. Жалко е. Да, и това беше моят клип, който четох ретарднати коментари. Още съжалявам, че въобще четох тя шлокавица.